Кражба на 9000 евро от жилище в Нови Пазар разкри полицията само за няколко часа. Вчера в полицейското управление бил приет сигнал от 58-годишен местен жител. Съобщил, че от дома му липсва голяма парична сума, както и златна обеца, която била на съпругата му. Часове по-късно, след получения сигнал, проведените действия на криминалисти дали резултат и извършителят бил установен. 48-годишен мъж с адрес в село Езерче, близък на семейството. След претърсване в дома му в Езерче, паричната сума е намерена, златната обеца също. Установено било, че мъжът изтеглил неправомерно парична сума в размер на около 3000 лева от дебитната карта на своя близка. Работата по образуваното досъдебно производство продължава.